Гледна точка от окото на миниатюрна камера разкрива един ден от живота на белите мечки в море Бофорт в Аляска. Кадрите са снимани с научно-изследователска цел от биолога Антони Пагано и Геологическия институт на Съединените щати, като част от изследване на поведението на животните в тази екосистема и хранителните им навици. Камери са били прикрепени към 10 мечки в продължение на няколко години. Геологическият институт твърди, че нито едно животно не е било наранено по време на снимките и цялото изследване е било проведено при стриктно спазване на правилата за безопасност и грижа за животните.